изпълнение. Сега една приятна изненада в турнира, ансамбълът на Гърция. Направиха много силна заявка на домашната им световна купа в Гърция преди две седмици. Сега ще ги видим и в финала с обръчи в София. Четвърти завършиха в многобоя. Едно много голямо израстване за гръцки ансамбъл. Една традиционна музика. Гръцко сиртаки. Млади момичета, които пък ни показаха много хубаво съчетание, добре изпълнено с леки неточности, разбира се, но пък много танцовално. Дигнаха настроението тук в Арена София. Публиката много хареса тяхното съчетание и изпълнение, за което ги поздравяваме и за смелостта да рискуват с така сложни елементи. Такива музики предразполагат публиката да се забавлява, да пласкат. Абсолютно и да получават наслада от гледането на този красив спорт. И за нас като коментатори е привилегия и удоволствие да може да наблюдаваме елита на художествената гимнастика тук в София. Гъркините имат много така израстване в последните години. Художествената гимнастика в индивидуалната надпревара също имат доста добра гимнастичка Панайота Литра, която ще видим в финалите с бухалки. Ансамбълът им показва тази година много добро представяне и приятни композиции. Ще ги видим отново в финала на смесеното съчетание ленти и топки, малко по-късно. Това беше тип поддръжка, за която коментирахме малко по-рано. Ансамблите имат ограничения в броя на трудности, които трябва да изпълняват. Задължителни две танцови серии, две вълни, които е необходимо да направят в противен случай и получават наказание от
0,3 за липса на всяка. И трябва да направят минимум 4 размени. 31,550 оценката за Гърция, 16,800 за трудност, 7,250 за